Съдружие. Приказка от Асен Разцветников. Един ден частите на тялото човешко, като им се видяло много тежко да работят едни за други, започнали да хвалят своите заслуги, а след той се запрепирали за нещо и скарали се най-накрай горещо. Не щем да работим все ние двете самички, започнали ръцете. И ние не щем да носим всички, добавили краката. Бре, чудо голямо, и ние за себе си ще гледаме вече само, откликнали очите, че то от всите нас, на нас се пада работа най-тежка, да бдим и се въртим през целия ден на въртележка. И на нас не ни се никак вече слуша, че бе ни и без това дошло до гуша, рекли ушите. Слух ти през делничните дни и през нощите, а дойде ли неделя да починеш, хайде, върви да слушаш тъпани и гайди. Та щури ли сме ние тогава да дъвчем за Господня слава, обадили се и устата. Ех, щом ще е така и аз ще ви река, откликнал се възрадвани и стомах. От днес не смилам вече ни трошица, а то се май и превърнал бях на междуселска воденица. Абе, тая работа е малко опък и някак си не става, въздъхнала главата, но пък не ще е зле и моят мозък малко да почине. И тъй, от безразсъдството обзети, престанали да работят ръцете, престанали да ходят вече краката, не гледали очите, не слушали ушите, мълчели и не дъвчели устата, стомахът не приемал вече храна, за никого не мисляла главата. А изоставеното тяло безпомощно потореха лежало. Лежало си по гръб и тихо плачело от глад и скръб. И почнало то бързо да линее, да страда, да более, да слабее, а заедно с него и ръцете, и заедно с него и краката, очите, ушите, стомахът, устата и главата. Изминал ден така, и два дори, и ето, че на третия, в зори, ръцете се разшавали самички. Събрахме тук за всички, събрахме цяла чаша трохички, отронени от палави деца. Сдъвчете ги, о, златни устица! Ала макар и гладни, там устата все още си стоели на ината. Не щеме. Сдъвчете ги, обадила се кипнала главата. Не виждате ли, че ще си измреме всички? Ще пукнеме от глад. Стой несъгласие и то си над. Така е, право е, рекли очите. Самата истина, добавили ушите. Смилете се най-после и дъвчете, примолили се тихичко краката. И аз се вече приготвих. Хайде, почнете, рекал стомахът. И ето, устата с усмивка плаха поела сухите трошички. И тъй от него час заработили пак ръцете, заприпкали нозете, започнали да гледат пак очите, започнали да слушат пак ушите, старателно задъвкала устата, стомахът мелял ден и нощ храната и мисляла за всички пак главата.